пътеки изходи перото ми по земята на деди и отци. И вървяха владетели и малки и големи по земята. И владееха твърд и небо, камък и вода, скотини и люде, но не и смъртта. И отнемаше тя очите на някой, на други добротата, на трети разума, ала никога не забравяше да отнеме и тялото. И людите ставаха равни пред нея, за да могат да минат през една и съща врата гроба. И ако човек поглежда по-често към своя край, би станал по-съвършен, и то не от някакъв небесен страх, а от самосъзнанието, че е човек, най-извисеното творение на естеството, което е длъжно да победи егоизма и честолюбието и да отгледа в себе си цветовете на доброто. И не бягството, а искреността и сближението с себе подобния ще ни направят достойни люди. Изходеният път ни научи на тези истини, поникнали в долините на този каменен полуостров под сянката на Хема. Това от тебе не го казах. Мерси, мерси. Хема